Здравейте, приятели! Аз съм Фън. Аз съм Трони. Цялото лечение става Фънтро. 360. Нещото видео, приятели, аз съм такъв дед го учи да кара, да изкараш хъркатичка. Да. А той ще е тъпия инструктор. Така да е тъпия човек, който аз уча. Така че ще има много забава. Айде. Поредния тъп ден, в който трябва да уча малумни хора. Поне пък заплатата е голяма. Не знам колко луми ще леска този. То ще много се бави, Здрасти, инструктори. кой се бавише? Имах малко работа. 2 часа те чакам! Не моля ви. Аз нямам ли деца на арена? Влизай бързо! Извинявам се много, господин, но просто имах малко работа в нас. Колко се извиняваш, бе? Давай, пари! Нямам запалка. Даваш, да! Пали колата, бе! Окей. Сключа! Ама, Ти не знаеш как са пали коли, бе? нямам запалка. Бе, убедиш му, къде да... Идете, бе. Що да им, бе? Ей, От тук, от ключа. от тук, бе. Да. Как да го забавя, тя не трябва. Е така, настрани въртиш към мен. Пусти се на свободно. Просто се написал с един тела. Пусти на свободно. Това е ръчна. Това е скоростна кутия. И как ще те ударя? Ще те ударя, силно казвам ти. Това е ръчната, дето... Това е ръчно, моето момче. Това е ръчна. Е това. А, И виж, така работи. добре. А това е скоростна кутия, виж. Да. Знаеш. Давай се излечил. Кое? Третия педал! То. Уче, това бе. О, всякът го натиснах. На свободна. Готово. Тръгвай. Влизай вътре в колата, бе. Нека да тръгваме. Влизай вътре, бе. Влизай вътре. Моля ви. Влизай вътре, бе. Тръгвай с колата. Как трябва да тръгна? Натискаш педала. Кола тръгни! Да направо кафе и напред. Нямам чашка. Чакай. Ето. Ти натискаш педала, бе. Ето е тавала. Удължено от другото. Спирачка и педала натискаш. Като иска да сменеш, ще седи цел. Давай. Аз тук имам педали, ще... Добре. Бе, скай рязко спирачката! Тук правиш, бе! Няма да вземеш книжката. Кой е 1000 пъти така? Ай, пали! Тръгвай. Съединител. Намали тук. Намали пешехода! Ай, майко, босна човек! Толкова хора са Не съм го бъсна, нали за малко ще го бъсна. Де е готово при капака, ба? Тъй ли, бе? Чава само да видим. Аз следам, бе, я. Пойди, кой ще прави сега? Трябва да влязам в затвора. Пойди, станахме, какво да правя? Какво да правя аз? Чайто, отива да го питам. Добре. Ало? Здрасти. Ало? Добре ли си? Мале. Не знам какво ще правя. Искам... Бай, защо почнах да карам с кола? Излез оттам, бе! Излез оттам, човека ме време! Какво направя, ми? Що схода? Какво да тръпиш, човек, ба? Ела да ти кажа, аз нещо по ухото. Не, моля. Ела. Аз само да тъпил. Ела, рейбът. Къде са те? Аха! Чакай! Кой избега нагоре, бе? Кой ще То сега какво изпълни? Аз пък... После ме ще отидат, че съм го бъснал, трябва да отида да го иде. Пълно аз да го иде. Не мога. Сега какво ще прави? То да не е тук, пар да ни ма пи тук. Ало?
Добре ли си? И сега къде да го закарам този човек на... Бъй, не знам къде да го закарам. Оня къде отива да се обади на 112, къде да се обади? Бъй, не знам какво ще правя, трябва да вземам затвора сега за едната пътишка. Бъй, пази тук. Здравей! А? Бъй... Куста! Добре ли си? Не знам, Болята нещо? Да, Кое? кръста. Има намръдна. Бъй, чаш! Чай! Полека! Добре ли си? Дръжниха се, ще пада. Аз не знам малко какви към кола. Но ще за това. Отваряме. Чакай, ще го пада това. Полека! Полека! Да не мога да бъде много тема. Загазих много яко сега този човек, какво ще го правя? Къде въобще да го тура? Сега оня къде отиде инструктора? Въобще да ме учи, сбяга. Къде е той инструктора? Той човек жив ли е? Не знам какво да правя аз. Къде е този човек? Какво го вкараме, Ежика? Аз ще така, тега. Ей, възрастен човек, се влева в тагона. Моля! Ела, ти къде ли ще слушахте? Сега и той точно при него. В болницата работа, ти си за луди, той е за болницата. Моля! Моля, да не ме пусай! Пак ме застигна кръста. Махни се, момче. Какво направи ти, бе? Че? Сега... сега ще кажа! Не се прави така! Така! Хора, ако ви е харесал скетча, абонирайте се. Не всеки ден ще има такива хубави скетчове. Да. И се абонирайте за такива хубави видеа. И натиснете лайк. Обаче, преди да отидем да карам, ще искам ви да цъкнете една камбанка, безплатничко е, лайкчето И тук да се абонирате тук. и не долу. вижте шорта. Да, тук долу да се абонирате Точно тук. веднага. Чао, Чао. и се абонирайте задължително.